Evo te, Ratki, može ovo. Can you pull? Can you stack and pull? Thank you, bro. With none of the ads. Try premium free. What Thank did you, being 12 sound like? What about your first slow dance? Your perfect Sunday. Your weekly poker game. A great playlist starts with a great theme. Ready to get creative? Then tap new playlist. Give it a catchy name and just add music.
Ми искаш да си ги мерим ли? Така като ме гледаш тук всичките са правилно, очакваш да треперим ли? Нека да видим кой е по-най-прогастик, така друг тайм, прайм тайм. Излязоха всякакви водещи, тровещи, рапъри, можещи. Тук на изток орди, ко хорди. За звукшева накараме да правите апорти. Да тем ли точно да доказвам, бе? Няма да въбави машева на лоба. Хубини ще налива до отказване. Плюйте си в пластите. Ще я накълцам растите. Чакам във прапа да пораснете. Нямаш идея какъв мога да бъда. Сега кажи ми, брат. Кой те излага? Звездичките е време да се качват на охичките. Морето е дълбоко, мозъка ти от клиските. Годините минаха и запълнихме листите. 300 от исток, поздрави на оптимисти. Напит съм, възпитам по писта, ги ритам. Килата ми стигат като удрам, бъде заритам. Сте женски маниери, няма как да ги обичам. Взимам фото ми трябва, защото някой да питам. От 2-2 тук съм, сякаш беше вчера. Бълъци като тебе ги правим на вечеря. Ай, Ники, виждаш ли го на той Любаво с копия? Или само аз го виждам Любаво? Виждаш ли му оръжието как е на такова Любаво? Да. Някакво като тия звирусите е на лиза. Създавам напрежение като между пънк и криско. Мога да направя фотоклипка от кафе. Събуй се и излез. Ради бари денс. Стерео шамарите ми парят не отнес. Интернет кюкари много моля, а не без. Ръцете горе като в реклама на Рексона. Ако чалката ти кефи ме фани за сексофон. Окей. Изгръфе зад мене фона лек. Колко толкова винаги го може. Ще намем и за копието му Любаво, брат. Не знаеш като преди като бъгнем дота едно как изглежда. Едно такова на квадрати. Дете е Любаво и Черни, нещо това. Знаеш ли нещо, имам бъд. Макар че не се дарах до това нещо, ама е. Самия ми трябва адско да ползвам. Добре, добре. Морето ни е гръб. Око за око, зъб за зъб и кръг със ръб. Организацията ни е нещо като ООН. Като видят всички викат ОХО НЕ. И по ирония на съдбата ще го дам на устата. Главните роли Джимми Роулен с рола в ръката. Трик, музикален феномен. Пепа фул мен и мен. Който чул за рибен. Чули хаймана. Хиперголямата вълна. От брега заливата. Наводня нивата. Плоската вода. А волта стар трек. Винтуто са наред. До упълни дня лек. Ти не си за тук чупрек. От имаш хор стафа. Но е спеш. От ръките са слуха ти се бъзика. Само чукове от трика. Римите ми са валета рапа. Да, знам, на мен е любиме като. За мен това е нещо не е там. Ама... ама рядко го правя. Аз със стадато продължаваме нота игра не го направих. И се чудих дали да направя Hurricane Pike или Butterfly. И си направих Butterfly, ама май трябваше Hurricane. Даже аз май трябваше по Орли да го направя. Смисъл? Тук е добре да познаваш местностите. Не забравяй качулката като влежа в чайка. Влязам пак в такса и скъпам пръща. Смятай колко долно с темата. Оцели ме мръсника. И едва на ви се върза. Кой беше Андерворда? Нали си е отшумен, лудостта му не е тиха. Понеже бях чул, че съм забравил как се прави. Да, разбрах, ти твърда. Наопаки обърнах и усмивките му прави. Нови репрезенти.
Да, ама докато се бащави. Питам той те излога, че на изток няма рап. Питам той те излога, че на изток няма рап. Той те излога, че на изток няма рап. Питам той те излога, че на изток няма рап. Питам той те излога, че на изток няма рап. Питам той те излога, че на изток няма рап. Той те излога, че на изток няма рап. Питам той те излога, че на изток няма рап. Той рапа ми говори, всеки умил си до твори. Живеем над нас мъкнати штори. Не беше като пуканки, пуканки, кинти, тупам ги, трупам ви сон, предасъл и ступам, пред вас седя и чукам. Много далече на тази планета, брато, от начало да и се изтепих, обаче останах, понеже бързо и лесно. Пеките земи на бара, децата на изтука мои, родени да вдигат цунамите, стои кой си ти да спориш, колко за истински брой всички. Кой те излага, че на изток няма рап? Има спомени, дълбоки корени. Като те гледам, беш на униформени. Такива като тебе от интриги оформени. Леко стигаме тавана, варна саунд, носиме промяна. Мерега до късно, винаги до край. Слагай на масата и тук играй. Тогава когато се сетиш, даваш му плей, за да усетиш теб да се влее, теб да живее. Муза за всеки, който пее. Усещаш атаката, думата пряката. Пак ти хванах цагата. Аз съм от тези, които живеят свободно. Ето ти в ритъма нещо родно. Дай го по-осветло, не ми говори подробно. Изкрите в очите прогасват тогава, когато ти е удобно. А думите са послания, не знам дали аз съм избрания. На изток се влагат знания, не само мания. Питам той те излога, че на изток няма рап. Питам той те излога, че на изток няма рап. Той те излога, че на изток няма рап. Ще ми ги наеден. Пропието, виждаш ли го бъгаво или ти е нормално? Там. Оръжието на кентавъра. А, добре. И иначе, дяло. A new old band you've just discovered, or a genre you love, then just tap the three dots and hit start radio. We'll do the rest, while you sit back and enjoy great song after great song picked just for you. Want to take a detour? Use the thumbs up and thumbs down to keep us going in the right direction. Want to play any song you like whenever you feel like it? Listen to Spotify on your computer and play the perfect song for the perfect moment. Fill your home with music whether you're getting nice and cozy. Or not. Try Spotify on your computer. Lab list checker. Отбора за милион тук всяка хиена чака. Да и дойдат няколко стотака. Да играй, да не ляга. Dance, motherfucker. Dance, motherfucker. Тук всяка хиена чака. Да и дойде реда за козунака. Да играй, да не ляга. Dance, motherfucker. Че по-авко тарака. 23-30, старт на брояча. Мастър карт и не мога се оплача. Нося играта, водя го играча. Оп, опани, опани. Няма да ги влача, няма да ги бавя. Карайте се, бийте се, аз пари ще правя. Тук винаги че се е хепи аула. Танцорките в клуба да посипала. Ако дойда, изгара твоята. Нека е волята. Тя е човек, моля те. Ще го пики. О, жоп, трябва, стои съм добре. Ще спра на аварик. О, Джизус, алелуя. Намасте. С кой ти е най-добре? С нас ти е. Пак ли умения на дансинга показа? Ма, честно, че не знам дали ще ги бим. Те станаха много дебили. Но ми ми трябва два пъти от това. Слизам с желязната защита като Трифон Иванов. Целия изтупан къпан, чисто нов. От Джеки Чан и Кристика Ритър.
джоба си, кът бръкна става хубаво. Това е всичко чалгари и that's all folks. Идвам да ги дразня, викам stop all folk. Целят ги с пилета, angry birds. Nobody move, nobody get hurt, що ги пим като рокито, кажи по локитокито. Много ми е готино, учите ми са в Токио, да. Димака, няма да ги чака, виж агат бека, всичко е сака. О, Джизус, алелуя, намасте. Чакай да налея, малко мръдни се. И олки му саби, режем саби. Суши, муши, пари, ласаби. Всяка хиена чака. Дей, дей, да ти някой просто така. Дей, играй, да не ляга. Денс, мадафак, денс, денс, мадафак. Всяка хиена чака. Дей, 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 да за козунака. Дей, играй, да не ляга. Денс, мадафак, че по-авто прарака. Охам готов. Златите момчета, отбора за милиони. Господ е българин. Блин. Мама, кив как, тя си интелиджен стрит. Пусна си го на agility и си пусна магията, но си дип. Давай, ендвай, ендвай, ендвай да правим следващи кой. Че след следващата трябва лягам. Standing on the edge of it all this time.
Ай да снимем. I'm not the same.